Скъпи сънародници, на първо място уважаеми господин Илиев, мисля, че това е един хубав момент за всички. И естествено, че и българите от Изварене ме разбират. Събират се българи за Трифон Зарезан и това в Румъния, а не в България. Един от най-хубавите празници, много се дължи на новата асоциация Български избори, специално на тези двама души, на Бянка и на Михай, за които аз ги поздравявам, че са намерили сътрудници, намерили са желаещи да поддържат българския дух. Гледам носиите на дамите, естествено, че това е местна специфика. Радвам се, че ги има. Същото го има и в Търговище, където знам, че има носии на над 100 години, и в Валенсия. Въпреки, че сме в различни общности, в различни части на страната, ние сме едно малцинство. Това е българското малцинство в Румъния и трябва да действаме като такива. С хора като вас е много полезно, за което аз ви благодаря. Честит празник на Асоциация Български избори. И тъй като сме споменали и Трифон Зарезан, да го честваме и него. Благодаря на отците за тяхното присъствие, особено момента в църквата, защото за мен е много важно да се чува на колкото се може повече места българска реч в Румъния. Благодаря ви и приятен празник. Благодарим и ние. Имаме малък подарък. До Асоциация Български избори Извареле. Уважаеми господин Михаил Леков, позволете ми да ви поздравя с първата годишнина от създаването на Асоциация Български избори в село Извареле, окръг Телелман. Както в живота на всеки човек, първата година е една от най-важните, така и в съществуването и дейността на една организация първата година е от голямо значение. Тя е заявка пред света за жизненост и потенциал за развитие и за посоката на избрания път. Използвам възможността да ви поздравя за това, че за краткото време от своето създаване през месец декември 2022 година Асоциация Български избори демонстрира безкористно желание и положи много усилия за запазване на българските културна традиция, език и обичая. Изключително постижение през тази първа година от съществуването ѝ е работата на асоциацията с младите хора в село Извареле. Български избори положи усилия за създаване на необходимите условия за съхраняването на родовата памет и за възпитанието на новите поколения в обич към България, към нейните традиции, фолклор и история. Пожелавам на вас и на всички ваши съмишленици, сътрудници и приятели, които са част от семейството на българските избори, да сте много здрави, за да продължите със същия устрем и упорство благородното дело, на което сте се отдали. Честит първи рожден ден на Асоциация Български избори. С уважение, Радко Влайков, извънреден и пълномощен посланник на Република България. Mulțumim! Astăzi, pe lângă argumentele despre care vă vorbeam la început, că le marcăm și le sărbătorim astăzi, a fost încă un moment extrem de important pentru comunitatea noastră. Preoți bulgari au slujit în biserica de la Izvoarele, în limba bulgară, ceea ce este un lucru extraordinar pentru noi, așa cum spunea și domnul deputat Gheorghe Nacur mai devreme, pe lângă studiul în limba maternă sau alte limbi materne și slujba din biserică constituie un element extraordinar pentru conservarea comunităților etnice. Dați-mi voie să îl invit alături de noi pe domnul Kiril Sinev, preot bulgar, care astăzi a susținut slujba în limba bulgară. Добър ден на всички! Много ми е приятно, че за втория път се намирам в Извоареле. Казвам втори път, тъй като през ноември месец за първи път като представител на Българска патриаршия в Румъния участвах в кулинарната фестивал Сладката баница. Всъщност много по-рано аз съм свързан с Извоареле, тъй като студент богослов с отец Петър Тотев, който беше 20 години представител в Букурещ, сме идвали, той ни е водил с микробуса. Дори се спомня на посолството, един бял микробус, ни е водил петимата студенти в Александрия и в Извоареле да участваме в този обичай Трифон Зарезан. Радвам се много,
Първо благодаря всъщност на епископ Галактион за неговото разрешение, благословение да служим днес с другията. Радвам се на това, че отец Михаил се тръгна от село Шуменци, Тутраканска духовна околия, тази сутрин и заедно участвахме в божествената литургия. Благодаря на отец Валентин, с който служихме днес божествената литургия, на презбитерата Калина. Отец Валентин, всъщност презбитера Калина и отец Михаил, нашите приятели от Тутраканска духовна околия, също като мен са дълго време свързани с българо-румънските църковни отношения. Неговата презбитера миналата година представи изложба на народни носи, както в Калараш, 2 седмици, така и в Бранещ. Така че сред нас няма случайни хора. Благодаря още веднъж на организаторите, на гостоприемството на Михаил, на неговия баща, който ме прие. Днес той навършва, има рожден ден, 79 години, така че в някой момент може да му изпееме много елета. Не знам дали сега е подходящо. Благоденствен и мирен живот, здраве, спасение и благопреуспяване дарувай, Господи, на Твоя раб Петър, рожденника на Божиите раби Михаил, Божията рабиня Бианка и на всички, които са забрали да честваме този празник, и ни запаси на многая лета. Многая лета, многая лета, многая La mulți ani Domnului Petre, care astăzi împlinește 79 de ani. La mulți ani, tata! Знам, че след нас ще има културна програма. Виждайки тези хора в народни носи, от сега искам да им благодаря за тяхното желание и участие с песнопение, с танци, предполагам. Още веднъж благодаря. Mulțumesc frumos! От нас една бутилка собствено вино, тя е винов празник на Асоциацията Български извори. Тя не е за пиене сега и да я пиеме след 10 години заедно. Уважаеми Михаил, уважаема Бианка, уважаеми жители и гости на село Извоареле, уважаеми официални гости, аз, презбитера Калина, моят съпруг отец Михаил, както брат ми и неговата съпруга, която ми е снаха, сме изключително радостни, че днес можем с вас да споделим този невероятен празник. Честита годишнина асоциация, честит Трифон Зарезан. И по повод на Трифон Зарезан ще ви кажа, че в село Шуменци, там откъдето идваме ние, мъжете готвят, но жените зарязват лозята и жените пият. Да, съвсем сериозно ви казвам. Носим ви частица от България, от златните поля на Добруджа, пита, която е изпечена, приготвена и изпечена от моята снаха. Тя е читалищен секретар в село Белица. Носим ви здраве, за здраве от нашата градина. Хляб и сол, така както се посрещат скъпи гости. От чаиза на баба извадихме от раклата една красива шарена черга, за да ви я поднесем специално за асоциацията. Миналата вечер самодейките от нашето читалище приготвиха за вас тази красива българска мартеница с пожелание за здраве, да сте румени, да сте червени и да сте винаги засмени. И накрая искам да ви кажа, че аз в момента съм облечена с автентична северно-добруджанска преселска носия, наследена от моите майка, баба и прабаба, която е на повече от 120 години.
и с удоволствие, с много любов, с много трепет обличам тази носия. Благодаря ви още веднъж. Весел празник на всички! Скъпи домакини, скъпи гости! Преди всичко искам да изразя благодарността си към организаторите на поканата да участвам в тържеството по повод годишната на Асоциация Български извори. Щастлива съм да бъда тук сред организатори и гости, за да отбележим заедно една година и да изразя почит на всички наши представители, които са препали този богат език и много красиви gradini, които някога не трябва да изчерпат. În calitate de fiică a comunei Izvoarele, în care m-am născut și am copilărit, am învățat nu numai limba bulgară, ci am și participat la multe dintre aceste tradiții, Lăzărița Drăgaica, amintindu-mi de ele și atunci când viața m-a purtat departe de casă și de cei dragi. Бих искал да поздравя наш ред да поздравим
български избори асоциацията. Днес е такъв символичен ден, като в България има една древна традиция, която се нарича Прощапулник. И тъй като не случайно тази организация беше създадена на ден, в който празнуваме Трифон Зарезан, който знаем, както чухме днес по-рано в църквата, от житието, е светец, който е бил много вярващ и Бог го е надарил с качества да лекува. Искам да кажа, че не случайно е създадена тази организация. Всичко това нещо е една амалгама от събития, които началото им датира от 1993 година, когато господин Ленко Петре беше кмет на това село и за първи път започва празнуването на Трифон Зарезан с съдействието още от тогава на Съюза на банатските българи. И този празник се е празнувал дълги години, докато кмет е бил господин Ленко. Искам да призова и да споделя с вас моето виждане, че Михаил Ленко и неговия екип са хора, които трябва да се поставят цели, да надминават родителите си, и смятам, че има добър пример. За много години пожелавам и искам на тази традиция, която се казва Прощапулник, да отбележа, че се поставят предмети, които детето избира, и по избора на предметите се разбира каква ще бъде бъдещата му професия. И призива към екипа на Български извори е да си изберат целта и предмета, който ще следват, а то е ясно, че е запазване на българските традиции и култура, и да го следват пътя на късмета и на единството. Амурцян. А сега поздрава, който сме подготвили от двете сестрички Анабела и Антония Канчеви, по стечение обстоятелства мои дъщери. Една песен, която в България, поне може би всяко дете е слушало от майка си, като е било малко. На Мурцян.